Това? Може и да се изправиш, ако само Прави, че снимам с видео. изпрачай, да. Имаш позицията? Да, къде сме? В открито море. Чакай, тук ще ти го покажа, виж. Чакай. Ела тук да Гледай, гледай каква топалка, гледай. Той за това ти живее. Дай да го видя тук. Отсам и зад него. Чакай, не го откача. Дръж го така и се завърти към мене просто. Е, това е. Чакай, стой Ела се. снимай тук на GPS-а.